Казвам се Красимир Ангелов, бивш железопътчател, подкрепям напълно инициативата на колегите по защита на обществения транспорт. Нямаше да се изказвам, ако тук не чух поне 100 пъти думата загуба. Мога да не бъде спекулиран повече с счетоводна натура на този термин. Предпочитам да говорим за излишък и дефицит. Какво означава? Това, с което се покриват маргинални разходи, пределни разходи, разходите за капитал, разходите за труд има по-постоянен характер и те са въпрос на финансово управление от принципала. Моля винаги да си има да предвид, че железниците през всичките си години покриват своите маргинални разходи в различни степени. Пътническите превози по-малко, товарните в по-голяма степен. Държавата като такава е принципал, собственик. Непрекъснато обаче през годините се вижда, че от едната страна се говори като собственик на БДЖ, прехвърля се функцията като регулатор, прехвърля се функцията държавата като клиент на БДЖ през договорите за обществени услуги. Говори се за четвъртия пакет на Европейската комисия, че ние не сме изпълнили първи. Ние не сме изпълнили предхождащите първия пакет документи. Това са за договорите за обществени услуги, вървеше ръка за ръка с модернизация на сметките. Твърдя, че в БДЖ сметки не са се водени никога, така както един частник води сметките. Един частник, както води сметките, така трябва едно държавно предприятие да ги води. И ако нещо не е от търговски интерес на дружеството, това нещо да бъде заявявано на принципала, на собственика на чуждежията. Чуждежията в лицето на Министерството на транспорта трябва да бъде така добър да обяви тези искания на финансовия министър, а не да застава за финансовия министър и да защитава фискалната стабилност на държавата или финансовата. Да каже ясно какво струва, да каже ясно, че ние можем да покриваме маргинални разходи, но не винаги можем да покриваме капиталовите, да покриваме разходите за труд. Това, което исках да кажа, е, че железниците никога, железничарите не са били против това да бъдат реформирани в посока на пазарна ориентация. На тях не им е давано тази възможност, защото реформата към пазарите означава БДЖ да има повече клиенти, повече пътници, повече товари. Това естествено не се харесва на някои други видове транспорт, на интересите на хората, свързани с продажбите на горива. И тъй като, когато става въпрос за енергийна ефективност, именно железниците е този транспорт, който неволно могат да реализира тази енергийна ефективност, следва ясно да се заяви, че един от приоритетите в бъдещите правителства на това на партиите би следвало да бъде една енергоефективна транспортна политика, която да има взаимодействието между видовете транспорт, с тяхната интермодална конкуренция и взаимодействие и приоритет, известен приоритет на железниците. Въпросите за договорите за обществени услуги са абсолютно познати за хората, които са работили. Те не са за субсидия, те са за компенсация на железниците за тяхното усилие, защото ето вземете само, никой не си направи толкова години в БДЖ, да изчисли колко хора се занимават с обществени поръчки, защото сме държави. Защото БДЖ е държавно предприятие. И това държавно предприятие, за да има прозрачност, трябва да спазва закона за обществени. Хайде да направете една сметка. Кажете, толкова хора има назначени в БДЖ, ДТЖ и също и така нататък. И това са хората, които поради забавяне, поради по-високи разходи, и че това са задължително на държавата. Държавата трябва да ги компенсира. А не да ги вкарва в сметката година след година, 20 години ги вкарва така и накрая бомбастични числа, 700 милиона. Това са кухи цифри по икономическата си същност. Сега е най-лесно съдбата на БДЖ да бъде решена. Мъкни предприятието приватизирали това, което е с по-добро покритие на маргинални разходи. Точно на прага, когато България е на прага да може да увеличи транзита си от 1 на 10 милиона тона товари. Тези товари, осъществявани от българското предприятие БДЖ, са с характер на износ. Докато ако приватизацията ще бъде чужденец, едно, че ще имаме внос в страната.
Благодаря за вниманието.